И здравейте отново, аз съм Знак и ще продължим сега с левел първи на 3DZ. И съм малко хремав, за което се извинявам, защото сигурно ще подсмърквам дори на време, но няма значение. И левел едно. Така. Окей, значи тръгвам се. Сменям героя. Опа. Какъв е това? Дали мога да те убия сега ще видим? О, да. Какво се прави обаче с това сега? Как ти да е? Опа. Ага. Значи трябва да натиснем тук. С другия биш. What? Окей. Така. This may sound weird as the funny day. Какво трябва да правим, не разбрах. Аха, след схващам. Ама как да се кача тук? Е друг въпрос. Хайде. Ух. Как да се кача тук? О, мисля, че разбора. Опа, значи се трябва да се заселя. Хоп. Айде бе. Мисля, че трябва да се ударя и там горе. Обаче не става много добре. Да. Омага. Добре. Оу, да му съм биде. Добре, ще се върна като гумена. Окей, значи разбрах как да го направя това. Беше елементарно. Но кой да се сече. Така. Чакай малко. О, не, много съм хремав, просто отвратително е. И ще помоля пак да се абонирате за мен, който не го е направил. Окей, значи... Спокойно бе. Тук явно се иска постоянно сменяне на героите. Така. Не, защо ги натискам? Трябва да се натисне. А, така. Ще пробвам се стоя. О, не, каква е тая?
Окей, къде се набираш? Окей. Така. А! Ви се разбрахте ли аз къде отидах? Как се прекарах? Окей, ще се върна там пак горе. Окей, тук сме. Окей. Значи, като падна долу, сменям автоматично на окей. Бягай бе. Готов. Опа. Какво? Някакво мяукане. Опа, ченгета. О, ченге, но ти е тъпо, замена си. Оп, айде. Оу, шит. Но яко се прекарах. Защо бе? Ей! Да ти се не види букука, бе. Трябва да спасим котенцето. Важно е да го направим. Опа, давай. Окей, сега чакаме да дойде това. Мяу. Ей, спасихме котето. Е, окей, как ще минем това, не знам. Може би трябва да минем по средата. Не. Окей, ми как тогава, не знам. Окей, що му лазерите. Аха, ето. Ясно. Значи вече знам как да ги махам. Оп. О, пуши се. Камерата ли трябва да щупя? Не разбрах какво трябва да направя. Ще пробвам с... Ясно, готово. Значи камерите са... са въпросната заплаха. О, шит. О, небе. О, е, о, мама. Умирай. Окей. Много малко кръв не остава. Тъй, че... Айде, бе. Окей. Да не успя да направя работите. Отафа, той тъп ли беше? Как ти да е? Нищо трябва да се изчаква. Да предположим, че не. Окей. Готово. Ето го чекпоинта. Йей. Оп, за малко. What the fuck? Не. Ох. Но ме е страх хора, защото съм на малко кръв. Ту. Шит. Не, ох. О, това беше просто...
сега насам ли трябва да ходя, аз не знам. Окей, значи не насам. О, не. Аре бе, не мога ли да се кача нагоре? Добре, това е бъгнато нещо. А не, не е бъгнато. О, мага. Окей. Значи, дебиланата ще направи работите. О, е, взех кръв. Това е добре. Как ще мина от тук? Това е друг въпрос. Ама гъбе! Защо така става? И засилка. О, шит. Защо? Ома гъве, да ти са не види тъпото нещо. Бързо, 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 бързо. Окей. Значи сега това трябва... Да, това падна. И спасихме котито. Това ми се струва изключително дълъг левел. Не знам защо. Сега трябва сме точни. Окей, точно така, бро. Окей. Окей. Изключителна прецизност. Точно така. Сега. Тук насам нещо има, ли? Има, да. Окей. Това... О, защо бе? Добре, хора, това мисля за от епизода, понеже левел е дълъг, а те тук са на части. Това мисля да е. И благодаря, че бяхте с мен. И... Ого, аз съм стигнал до левел 3 вече. Аз съм си мислил, че... Така както да е. Благодаря, че бяхте с мен. Чао. Хей ти, абонирай се за мен. Кликни върху червения надпис, който виждаш на екрана пред теб. Благодаря ти!